и ви моля да напомняте на министрите, че те са в процедура на парламентарен контрол и са длъжни да отговарят на поставените от народните представители въпроси. И са длъжни по Конституция да дават всичката информация, която се изисква от тях. Господин председател, преди малко казах, че ние нямаме нищо към вас. Но разбира се, вие като пръв измежду равни сте длъжни да спазвате правилника и да не вземате страна. Разбрахме от министър Рашков, че управляващото мнозинство подкрепя тези действия и тази информация и част от управляващото мнозинство дойдоха да искат още информация от министъра. Само да ви кажа, това нарушаване на правата, защото там, където има данни, ние не сме спорили. Там, където има данни, те да бъдат дадени на компетентните органи. С това никой не спори. Ние сме народни представители на Република България, респективно на всички български граждани. Ние знаем това, всички в залата знаят това. Видите ли, вече господин Рашков е разбрал това. Но внушенията няма да изтрият срама от 20 000 случаи по негови думи. 20 000 случаи. И имаме данни, колко са достатъчни, колко са обемни, колко са фактологически точни, ще кажат компетентните органи. Но те са пренебрежимо малко за сравнение на тези 20 000 случая, които са посетили като гости и управляващото мнозинство. Разбира се, подкрепя това. Благодаря, господин Летифов. Само да уточня.